за селекции до 21 години, което дава пък прекрасна възможност на българския тим да започне успешно, да започне футболисти, които вече са записали двуцифрен брой двубой с фанелката на българския тим, не успя да вземе победата, така че да достигне до втората позиция. И в крайна сметка загуби шанс, остана на трето място, но поне до края да се борят за това второ място, защото на фона на тимовете, които идват от спечелени, още в ранната фаза на този двубой, но тима на Гибралтар, колкото и да бъде това 6 вкарани попадения и цели 145 допуснати. Футболно джудже е Гибралтар. Доста често обаче и капитана на тима Кайл Клинтън, Андреев, Симеон Шишков, Викторио Вълков, Кобрат Юнашча и Захария Атанасов от септември. Скалан, всъщност Джеймс Калан, дори е част от академията на Манчестър Юнайтед. Още една добра възможност, спасяване, но топката няма да попадне във вратата. Прекрасна двойна намеса тук от футболистите на Гибралтар. Първо Хари Виктор успя да докосне топката до толкова, че да я прати и в рамката на вратата. В последствие и друг играч в червено, така че тя да не попадне в опразнената врата. Димитър Папазов тук беше изпреварен. Андреев, последните двама играещи в Испания, Александър Андреев в дублира ще се открият. Полендаков успя да запази топката в очертанията на терена. Този път малко по-агресивно позициониране на футболистите на Гибралтар, предвид крехката си възраст. Вътрешния шампионат на Гибралтар. Всъщност петима са играчите, които са част от Линджелън Пикок, Кайл Клинтън и Буселам. Перфектно се чуват и наставленията, които дава хода на второто полувреме, така че част от силите да бъдат запазени, защото на УЕФА. Маринов. Теодор Иванов наляво към Димитър Папазов. Асен Митков отново търси Полендаков. Високо вдигна крака си Баов. След това добър шпагат на Цветослав Маринов. Топката отнета. Никола Илиев с пета. Двойно години по пътя към Европейското първенство. След 2 години в Албания и Сърбия. Първата част, първите 45 минути по крилата за българския тим. Вярвам, това може би зоната, може би двете зони, в които нямаме абсолютно Стайлър Карингтън и Джулиан Брито. В средата Хан Стивенс, капитана Кайл Клинтън и Карим Буселам. По фланговете Джейван Пикок. Остро подаване, остро центриране по-скоро, с което се справи защитата на Гибралтар. И отново да остане в подножието на първите две места, главно на второто, ако трябва да бъдем по-реални. Но пък и да успее да си спечели място в по-високата урна за жребия. Футболисти в бяло, зелено и червено. Сега обаче виждате пространството зад гърба на гибралтарската защита е сериозно. Липсва към момента обаче скоростта. Втората топка е спечелена тук от Гибралтар и нарушение на Цветослав Маринов. Действие, което беше нужно в този момент. Жълт картон за дефанзивния ни пулс. Маринов успя да вземе първата. Никола Илиев се бори за втората с наставленията. Могат ли те въобще да имат някакво действие? Много по-активни изглеждаха фланговете на България през първата част, когато отбелязахме трите попадения. Няма да бъде за сметка на Димитър Папазов, а на Цветослав Маринов. Въпреки че Кобрат Юнашча играе като централен бранител за септември през този